Русия. Пролета на 2002 година е. Анатолий излиза от дома си и се запътва към близкото гробище. Нощта е непрогледна, но той знае какво търси. Знае и как да се ориентира в тъмното. През всички тези години той търси Наташа. Наташа, която е видял за първи път, когато е бил на 12 години. Във всяко едно лице той търси Наташа. И най-накрая е намерил своята малка Наташа в лицето на Олга. Олга, която е заспала вечния си сън преди 1 година. Случай номер 2. Колекционерът на живи кукли Анатолий Москвин. Според психолозите, травмите от детството могат да предопределят живота ни и решенията, които взимаме. Често пъти жертвата развива зависимост от познатото събитие от детството, търсейки начин за справяне с болката. Искам да предупредя всички, че историята, която ще чуете, има много графични елементи. Не ви съветвам да я слушате, ако ви притесняват истории, свързани с мъртвите, с малки деца и наранявания. Видеото не се препоръчва за деца под 16 години. Анатолий Москвин е роден на 1 септември 1966 година в Нижни Новгород, днешна Русия. Майка му Елвира и баща му Юрий описват Анатолий като ексцентричен още от малък. Той бил по-скоро тихо и срамежливо дете. Често играел самичък, обичал книгите и четял по много. Анатолий преживява много травмиращи случки в своето детство. За огромно съжаление, на около 11 годишна възраст, прибирайки се към вкъщи, той е отвлечен от възрастен мъж, който го изнасилва. Това е първото от редица събития, които ще предопределят съдбата на нашия герой. Второто трагично събитие оставя отпечатък върху него за цял живот. На 12 годишна възраст той става свидетел на странен ритуал, който се случва в задния двор на една къща. Минавайки покрай оградата на тази къща, той забелязва странни неща, които се случват в двора и като едно малко и любопитно момче се приближава. Казва се, че това, на което ще стане свидетел, ще оформи съдбата му до края на живота му. Малкият Анатолий е хванат за ръката и е придърпан навътре към къщата, за да стане свидетел на този странен ритуал. А ритуала всъщност е погребението на неговата невеста. Наташа Петрова е на 11 години и става жертва на електрически удар. Нейната ранна и преждевременна смърт разтърсва всички, но най-вече нейните родители, които по стар руски обичай са решили, че трябва да намерят спътник в живота й. Нейно другарче, някой, който ще бъде с нея за вечността. И Анатолий им се струва много подходящ. Все пак той е само с 1 година по-голям от Наташа. Придърпват младото момче към ковчега на своята дъщеря, взимат 2 пръстена, един за него и един за нея, и го уговарят, че тя трябва да е неговата вечна спътница, че те вече са женени и че той трябва да целуне невестата си. Принуждават малкия Анатолий да целуне момичето, докато е то още в ковчега. В някои култури това се нарича призрачна сватба. Наташа започва да преследва Анатолий в сънищата му. Тя започва да му се присънва всяка нощ. Това в началото на Анатолий му се струва много симпатично, но с течение на времето тя не напуска сънищата му. Странният брак с Наташа Петрова беше полезен, твърди Москвин в едно свое интервю. Той е наясно, че с това преживяване е започнало увлечението му към мъртвите и към отвъдното. Москвин впечатлява с изключителния си интелект. В университета се увлича по изучаване на мъртви езици и защитава дисертация в катедра по германска и келтска филология. В продължение на 4 години той работи като кореспондент на свободна практика за местния вестник, където работата му е оценена много високо. Една от най-добре проучените му статии е за местните гробища. За да извършва своите изследвания, той признава, че в рамките на 20 години е успял да обходи и проучи над 750 гробища в района на цяла Русия. В годините напред Анатолий се е стремял към едно единствено нещо, а именно повторната му среща с Наташа. В началото сънищата, в които тя го спохожда, му се струват страшни и той търси начин да се отърве от тях. За целта първо се обръща към своите родители за помощ. Родителите му търсят помощ от психиатър,
Но той установява, че сънищата са измислица и са плод на бушуващите хормони на Анатолий. Това го обезкуражава и той търси решение на проблема сам. Решава да потърси помощ от Наташа, да я попита какво трябва да направи, за да напусне сънищата му. Отговорът на Наташа гласи, че за да прекъсне връзката си с нея, той трябва да преспи една нощ с зъб от друг човек под възглавницата си. Тогава тя ще може да обладае човека, чието зъб Анатолий е взел. И Анатолий успява. Как се здобива с зъб от друг човек, така и не става ясно, но от тази нощ нататък вечната му спътница го напуска. Постепенно Анатолий започва да развива нескрит интерес към мъртвите и към окултното. По разкази на Москвин, в студентските си години той става открит поклонник на Луцифер. В негова чест той извършвал ритуали с мъртви животни, изучавал черна магия и дава обет за безбрачие, въздържание от алкохол, тютюнопушене и плътски удоволствия. Покрай култа на поклонниците на Луцифер, Анатолий намира бъдещата си жена, 37-годишната Юлия. Въпреки любовта, която имат един към друг, заради обетите на Анатолий за въздържание, бракът им не успява и се проваля. След разделата си с Юлия, Анатолий бързо се потапя в изследователската си работа. Започва подробно изследване на гробищните комплекси, като той буквално не се откъсва от работата си. Действията му започват да клонят към обсебване. Преходите между градовете Анатолий прави пеша. Храни се и изпива в гробищните комплекси, като дори споделя, че нощем говори с мъртвите. Работата му, увлечението му, желанието за сигурност и семейство, както и влечението към детската му любов, го карат да направи немислимото. Анатолий решава, че щом не може да има семейство и щом не може да има Наташа, може да създаде свое собствено семейство от изоставените деца на гробищата. С течение на времето, близки забелязват, че местата за вечен покой на техните роднини изглеждат странно, изглеждат все едно някой е ходил там и не са далеч от истината. През 2011 година, след терористичен акт в Москва, правителството започва да наблюдава поругаване на мюсюлмански гробища в цялата страна. За да намери причината за това поругаване, полицията се обръща към Анатолий, като към експерт, който често обитава тези райони, който може да е видял нещо. Проблемът е, че когато полицията отива да разговаря с Анатолий, той не желае да им дава никаква информация. Започва да се защитава и да се държи странно, което навежда полицията на мисълта, че всъщност Анатолий може да е този, който е извършвал тези поругавания. Полицията решава да попита дали Анатолий няма нещо против да поговорят в дома му. Полицаите не са подготвени за това, което ще заварят там. Ако видеото ти е интересно, натисни лайк. Първото нещо, което забелязват, влизайки в панелния му дом, е страшната бъркотия. Книги от земята до тавана, наистина стотици книги и вихтории. И сред вихториите някакви парцаливи кукли. Второто нещо, което забелязват, е миризмата. Миризмата, за която са се оплаквали и съседите от години. Никой полицай не може да сбърка тази миризма. Миризмата на разлагаща се плът. Анатолий е успявал да съхрани своите кукли, като се е грижил много специално за тях. Той ги е мумифицирал. Първата стъпка за създаването на перфектното семейство за Анатолий е било търсенето. С обхождането на хиляди гробове всеки ден, той е набелязвал починали деца на възраст между 2 и 12 години. Веднъж намерени, Анатолий започва да изгражда специална връзка с тези деца. Той спи в близост до гробовете им, разговаря с тях, оставя им подаръци и иска разрешение от тях самите да ги вземе със себе си в къщи. След като получи така нареченото разрешение, следва подготовката на тялото. Анатолий изважда своята избранница с помощта на лопата и кирка и я премества на скришно и удобно за него място в гробищния комплекс.
В продължение на дни Анатолий е подготвил телата, като е сменял превръзки сложени върху тях, съставени от сода бикарбонат и сол. След 2-3 седмици телата са били готови да бъдат прибрани у дома. Защо е правил това? Анатолий е смятал, че мъртвите са самотни, че те могат да му правят компания, че смъртта не е за постоянно и че той пази тези мили деца, докато науката не измисли начин как да ги съживи. Не знаем за самоличността на повечето кукли, но знаем историята на една от тях, която е прекарала най-дълго време с него – цели 9 години. Историята на малката Олга Шенова, която умира едва на 9 годишна възраст. Малката Олга, почти навършила 10 години, се чувства достатъчно уверена, за да отиде за първи път самичка до дома на баба си. Това е така, защото баба й се намира само на една пресечка разстояние. За съжаление, на детето не му е било писано дори да излезне от блока. На входа млад наркозависим мъж я принуждава да се качи с него до тавана, където на спокойствие ще може да й отнеме златните обици. Детето обаче започва да се бори и той я удря по главата с метален прът. Раните, които Олга получава, са несъвместими с живота. За съжаление, тялото на детето не е било открито още 2 седмици. След като престъплението е разкрито, родителите успяват да погребат дъщеря си с скромна церемония в местното гробище. По християнска традиция всеки ден я посещават, но явно не са били единствените, които са я посещавали. С течение на времето, родителите на Олга забелязват леки размествания на вечното й място за покой. Оказва се, че Анатолий в продължение на месеци е оставил бележки на родителите върху гроба на дъщеря им. В тези бележки Анатолий говори от името на дъщеря им. Казва, че Олга се чувства недобре и заплашва семейството, че ако не й купят по-хубав надгробен камък, то е щял да вземе дъщеря им. Циничното в случая е това, че той вече я е взел. След претърсването на дома, полицията установява самоличността на 29 деца. В годините на своите грабежи, Анатолий успява да вземе телата от над 150 гроба. Най-голямото дете е на 12, а най-малкото дете е на 2 години и половина. Анатолий е обличал телата на децата и е използвал материали, които да ги задържат цели за по-дълго време. Странното поведение на Москвин стигнало до там, че той е вграждал в телата на децата предмети, които е смятал за техни. В едно от тях е намерена музикална кутия, в друго етикет от аутопсията, в трето изсъхнало сърце, принадлежащо на друго дете. Родителите на Москвин са живеели с него и твърдят, че са нямали ни най-малка представа какво прави сина им. През пролетта и лятото всяка година те отивали на вилата си и оставяли Москвин сам. Точно това е било времето, в което той е попълвал колекцията си. Москвин записвал рождените дати на всяка една от новите си приятелки. Празнувал рождените им дни, гледал заедно с тях телевизия и спял в едно легло с тях. Дори една от куклите живеела за постоянно в спалнята на родителите му. След задържането му през 2012 година на Москвин е направена психологична експертиза. При нея той е признат за невменяем и му е назначено принудително психологично лечение. Установено е, че Москвин страда от параноидна шизофрения. За да избегне затвор, Москвин се признава за виновен по всички обвинения. През 2016 година, докато е все още на принудително лечение, Москвин се изгодява за 25 годишна възпитаничка на филологическия факултет в Москва. Тя присъства на всичките му съдебни дела и първоначално се представя за негова дъщеря. На въпрос на журналист дали Москвин не представлява опасност за нея, тя отговаря с думите: "Да, за теб."